Хей, здравейте, приятели! В днешното включване ще си говорим за ангренажните ремъци при по-новите 1.6 и 2 TDI. Мотори, в които доста често се прилагат знанията от старите поколения, от старите мотори, и си мислиме, че нещата, които знаем, които сме научили там, които сме видяли в миналото, ще работят и тук. Истината е, че съвсем малък процент, съвсем малък процент от нещата, които сме научили, от нещата, които знаем, работят и в новите платформи. Бързам да припомня, че с всяка нова платформа си измислят различни неща, производителя дали залага някои неща, които са подобрени според него, или пък залага капани за механици, каквито има и тук. Доста често обаче ние не го разбираме това нещо. Доста често ние се водиме по старите модели и си мислиме, когато някой клиент иска да му смениме ангренажа, например, и така нататък, ние си мислиме, да бе, това го знам, това съм го правил. Хиляди ангренажи сте минали през ръцете, какво може да ме изненада? Истината е, че обаче тук има супер много неща, които могат да изненадат, които могат да причинат главоболия, повреди и така нататък. И днешното първо включване, този лайв ще го разделя на две точки. Едното е чисто опознавателно на това задвижване и какви са проблемите по него. Втория ще е монтажа на самия ремък и какво точно се случва по време на монтажа, за какво трябва да се внимава, къде са тънките моменти, кое ни прецаква, кое ни спъва и така нататък. Така че предлагам в момента да разгледаме ремъчното задвижване. Така, какво виждаме тук, което е променено спрямо предния мотор? На предния мотор имахме на място на тези отвори три крепежни елемента, които превръщаха колелото в раздвижно. Тук виждаме, че тези крепежни елементи ги няма. На помпата за високо налягане имаше същите три крепежни елемента, които превръщаха нейното колело в раздвижно. Тук тези елементи ги няма. На новия тип мотори е добавена една помпа, която виждаме, че има някакъв електрически клапан на нея. Доста често ние не разбираме за какво е този електрически клапан и виждаме в алтернативната мрежа, че се продават помпи без такъв клапан и са залагалка на буксата отгоре, което е всъщност едно съпротивление, което дава някакви стойности, за да не светят чекове вътре. Какво прави тази помпа? Ние с това си го говорим в въркшопа за ремъчно и верижно задвижване с доста от механиците, които идват там, но искам да го кажа нагледно, за да знаят всички други, които не знаят и не осъзнават каква е функцията всъщност на тази помпа. Предлагам да видим всъщност тази помпа свалена и да разгледаме какво точно се случва. Виждаме, че имаме една мембрана. Идеята на тази мембрана е сутрин, когато се запали автомобила, въпросната шапка да затвори перката на помпата и да нямаме охлаждане на мотора. Да нямаме охлаждане, докато този мотор не достигне определена температура. Идеята е по-бързо загряване, идеята е по-малко емисии, идеята е циклите на регенерация на самия DPF филтър да са подпомогнати и от охлаждането. Тук, освен клапан, имаме съответно и проследяване на това какво се случва, къде се намира конкретната шапка, и тя може да е както пълно затворена, така може да е наполовина притворена или пък изцяло отворена. Различни са нейните цикли на работа, така че няма как да изолираме въпросния клапан и да си мислиме, че обикновена помпа без такава периферия би била вършила същата работа, каквато върши и оригиналната помпа, която са заложили. Много често ние не разбираме, че всъщност
това, което производителът прави, не е просто един компонент. Този компонент се обвързва с още много части от периферията, с двигателния компютър, с софтуера, който управлява всички компоненти на периферията. И махайки едно нещо, ние прецакваме буквално доста още компоненти от периферията, без дори и да сме ги пипали, без дори и да сме се занимавали с тях. И това нещо казах всъщност вчера и за вихровите клапи. Това е нещо, което, представете си, имаме едно семейство и това семейство живее заедно. И вие сте човека, който слага ръка на въпросното семейство, взима, например, бащата от конкретното семейство, на който човек разчитат абсолютно всички от семейството. Разчитат за това да ходи, да работи, да докарва пари в семейния бюджет, за да може да съществува всеки един член от семейството. И това, което правим, ние взимаме бащата и го обричаме всички други членове от семейството, буквално под моста, обричайки ги на глад, на това да няма къде да отидат, да няма къде да спят, да нямат базовите си нужди, като храна на масата, покрив над главата и така нататък. И това, което правим при автомобилите, е абсолютно също нещо, защото всяко нещо от периферията работи в групи. Много малко са компонентите, които работят самостоятелно. И колкото по-бързо го разберете това нещо, колкото по-бързо ви се набие в главата, без значение дали сте собственик на автомобил или пък човек, който го поправя, ремонтира и така нататък, толкова по-малко ще страдате, толкова по-малко главоболя, толкова повече ще се задържи и ще се вдига цената на конкретния автомобил, а не във времето да пада. И тук супер много хора ми казват, ама тя колата си устаряла, ама когато отвориме, например, едно мобиле и цъкнеме Audi A4, има четворки, които са за 20 000 лева, има и четворки, които са за 50 000 лева. И някой казва, ама кой ги купува тези коли от 50 000 лева? Истината е, че тези коли от 50 000 лева ги купуват хората, които наистина знаят какво купуват и знаят, че не си купуват проблеми, а си купуват решение, което ще е инвестиция за времето. Защото тези от 20 000 лева, те почват да инвестират, почват да дават. И тази А4-ка много, много бързо надхвърля тези първоначални 50 000 лева, които сме инвестирали по принцип. Така че това с взимането на алтернативна помпа, която тук на мястото на въпросния клапан имаме съпротивление, не е вариант, който ви препоръчвам, който е подходящ, защото следващият член на семейството, който страда, е ето този наш хубав DPF филтър. Започва да се включват перките сутрин, започва да свети DPF-а, започва да не може да си прави едното ниво на регенерация, започва да предупреждава, че нещо се случва. И вие се чуете какво става, почват се ходене по едни мъки, регенерации, принудителни и така нататък. Всичко изглежда добре до следващата сутрин, докато не се запали автомобила. Защо? Защото, както казах по-рано, тук имаме една слушалка на нашия компютър, която му казва къде се намира мембраната. И въпреки, че тук сте си включили съпротивление, съпротивлението няма как да работи на няколко диапазона, както работи въпросния клапан. И съответно пък нашия DPF започва да страда. Казваме си, че всичко е наред, казваме си, че сме оправили проблема до следващото палене. След това се почва едно ходене по мъките, едно изолиране на DPF и една работа, която няма абсолютно никакъв смисъл и никакво значение. И това, което правим, го правим само заради това, че сме направили глупост и сме опитали да спестиме някакви пари за тази помпа, а разликата всъщност не е толкова голяма. Така че
без значение алтернативни решения, оригинални решения ли взимате и влагате в колите на клиентите, просто не се мислете за Господ, не се мислете за инженер и не променяйте структурата на автомобила, не променяйте това, което се измисли от завода и което са пуснали като технология. Най-вероятно някого е тествал, най-вероятно някой е преценил, че вие ще може да си чупите главата в последствие, когато замените нещата. И хората, които ви продават помпи, които всъщност нямат нищо общо с заводската помпа, и те си направили тяхната сметка. Те си направили сметката, че реално погледнато те ще вземат пари от вас, вие ще вземете пари от клиента, всеки по веригата ще е доволен и клиента ще е ощетен в крайна сметка и никой не го интересува за другия. И клиента в крайна сметка се връща, казва нещо не е добре, вие му предлагате втори, трети, десети вариант. Накрая губите клиента, защото хората търсят стойност, хората не търсят проблеми. И когато дойдат при вас и вие им продавате проблеми, доста често завършваме с сценария изгубен клиент. Просто в някои от точките, когато клиента си търси, решение на проблема, просто среща някой човек, който му дава стойност, който му обяснява, който му казва какво е станало, който разглабя гранажа и му казва ми всъщност, тук са ти сложили съпротивление. Това съпротивление е причинителът за това DPF-а да не може да се регенерира или да не може да следи първите цикли. И тогава клиента си казва, аха, така ли, значи там ми взеха пари, прецакаха ме, искаха ми прецакат колата, предлагаха ми решение като махане на DPF и така нататък. А пък на другото място просто разглобиха и казаха, човек не става така нещата. Истината е, че производител е измислил помпа, която е с мембрана, която шапката затваря, имаме цикъл, който мотора работи без охлаждане, без охладителна помпа и така нататък. И когато ти се опитваш да пренебрегнеш цялото нещо рефлектира върху другите членове на семейството. Имайки такъв сценарий, всъщност клиента е изгубен в последствие. Така, но предлагам да продължиме по различните компоненти на системата. Какво се случва тук и каква е играта с колелата, която супер често се пропуска. Тези колела на пръв поглед изглеждат като твърди колела. Твърди колела, които имат само ето тук възможност за преместване. Тук колелото изглежда абсолютно твърдо с пин за зацепване. Това, което се получава е, че монтирайки въпросното задвижване, целия ремък, тук имаме обтяжна ролка, която опъва нашия ремък и събира целия корем и всичко в ето тази точка. Когато не сме работили по ето тези процедури, когато не сме разгледали какво точно се случва и какъв е филма, много лесно е да направим грешка, да видим кои са тегавите неща и буквално да се прецакаме. Така, връщаме се обратно тук и това, което се получава е, че хората масово пропускат, че това е раздвижно колело, масово пропускат, че ето този крепежен елемент трябва да се разхлаби при обтягане на ремъка и масово пропускат, че ето този крепежен елемент трябва да се разхлаби при обтягане на ремъка. Разхлабването е с цел обиране на корема на ремъка в ето тази част. Ето тук имаме корем, съответно слагаме ремъка, образува се корем тук и ние някакси трябва да го оберем този корем и да го прекараме от страната на обтяжната ролка.
Той се прекарва, когато се монтира ремъка, ще го видим във втората част. Хваща се с специален инструмент, ето тук, и се дърпа, прехвърля се корема от страната на обтяжната ролка. Когато не го направим това нещо, какво точно се случва обаче, ние посредством обтяжната ролка създаваме напрежение между ето тези две точки. Създаваме напрежение и ги събираме буквално една към друга. При първото палене на мотора, това, което се случва, е, че това колело посредством вала има една шпонка от задната страна. Шпонката е така направена, така наречения капан за механици, когато нямаме процедура, когато не знаем какво се получава и така нататък. Това, което се случва, е палиме мотора, чупи се шпонката, колелото се измества и от тук започват проблеми. Дали с DPF филтъра, дали с това, че придаване на газ оборотите са нестабилни, дали с това, че свети чека, дали с това, че набива грешки за коляно вал, дали с това, че набива грешки за EGR охладител и така нататък. Различните мотори с различните оборудвания може да видим различни неща. Като грешки, които хвърля, записва и наблюдаваме последствие на четене на грешките. Следващото нещо, което така да видим само коментарите. Имаме въпроси тип стани богат. Мисля, че Google ще ти отговори, Милен. Така, това, което пък виждаме тук е ремък, който задвижва нашата маслена помпа. Този ремък е при по-новите поколения. Може да го видим и при някои от по-старите мотори. Хубаво е, когато се предвижда смяна на гренаж, да се види дали конкретното шаси, конкретния мотор е с въпросния ремък. Защо? Защото доста често той се пропуска и остава се стария ремък. Както виждаме, той се разхлабва доста от това, че се къпе в маслена баня, както знаем, гума, каучук. Разхлабва се доста. Това е едната причина, която се пропуска от незнание. Втората причина се пропуска от това, че хората ги мързи да разглаят толкова много. Защо? Защото смяната на този ремък е свързана с демонтаж на картера. При някои от моделите, както виждаме и тук, демонтира се рейка, мостове, тампони на мотор, лапа на мотор и така нататък, за да може да се демонтира картера. Доста често това нещо се пропуска по тези две причини. Едната е незнание, втората е липса на време, желание, средства и така нататък за разглобяване на въпросния автомобил. Каква е драмата с този ремък? Драмата с този ремък е, че първоначално Volkswagen определиха интервал, който е 300 000 км за смяна на въпросния ремък. Така сменяме гренажа в оригинален вид на 210 000 км и само след 90 000 км гренажа пак трябва да се демонтира и съответно да се смени и другия ремък. Това беше бати пълната безумица. Но в последствие видяха, че тези ремъци не могат да издържат 300 000 км и започват да се късат масово и поголовно. Докато разбереме, че ремъка се е скъсал, докато изгасиме мотора, докато видим лампата, че е светнала за маслото вътре, това, което се случва, е, че мотора е за кофата, мотора е счупен и реално погледнато сме се прецакали. Така че не прецаквайте вашите клиенти, не се прецаквайте сами, когато имате новото поколение на 1.6 или 2.1, задължително имаме такъв ремък. Когато имате старото поколение на 1.6 или 2.1, гледаме дали имаме такъв ремък половин номер на автомобила. Следващото нещо, което е като повратна точка и като капан за механици, си върви поколение след поколение. Говориме го също на въркшопа за ремъчно и верижно задвижване. Виждаме, ето тук е водната магистрала.
за охлаждане на главата. Виждаме тук е шпилката за обтяжната ролка. Тя се заменя всеки път. Когато се демонтира ролката, тази шпилка и тази шпилка трябва да бъдат заменени. Какво се случва тук? Масово не се стяга. Това е капана за механици. Масово не се стяга на определените нютони. 15 нютона се стяга въпросната шпилка. Масово се пропуска това нещо, тъй като не се знае, тъй като се работи без процедури. Това много добре го знаят другарите производители и си залагат тези такъв тип капани. Виждаме тук, имаме тъмън два капана, които могат да ви прецакат. Стягаме си на ръка с трещотка въпросната шпилка, колкото е по наша преценка. И това, което се случва е, че в дъното на въпросната шпилка и резбата имаме много тънка стена между отвора за конкретната шпилка и водната магистрала. И ще отидем при шпилката, за да видим какво точно се случва. Виждаме, че много, много услужливо нашата шпилка е направена така, че да може да спука в края си, ето тук този ръб, който някакси така услужливо е като завършък на нашата шпилка. Може да спука въпросната тънка преграда между дъното на отвора и нашата водна магистрала. Така че тук 15 ньютона задължително не ползвате, шпилкова дачи не ползвате, всички тези модерни начини. Това се развива с старите две гайки, които добрия стар начин с двете гайки. Развиваме посредством тях. С контра една в друга. Ето по този начин. Контра една в друга. Развиваме. След това отново със същия модел се штракат 15 ньютона тук. Внимаваме при развиване, за да не развиваме шпилката. Т.е. трябва да сме изключително внимателни. Тук работиме само с ключове за развиване. Нямаме трещотки, нямаме някакви помощни средства, които са рамена по половин метър и така нататък. Тук си работим единствено и само с ключове. Целта е да може да усещаме във всеки един момент какво става и ако шпилката тръгне да се развива, да усетим, че се развива, не да стегнем след това ролката и да си мислим, че всичко е наред и пускайки колата, ролката да падне и съответно мотора да е отново за кофт. Това са някакви елементарни неща, които не мога повярвам колко много хора се прецакват тук и колко много хора буквално им се разказва играта след това от някакви никакви неща. Така. Тук гледаме някакви коментари. За един ремък половината кола разгубяваш, всъщност разгубяваш, да. Как ще се спука, като няма там резба, казва Виктор. Викторе, пожелавам ти никога да не разбереш как ще се спука там, защото супер много колеги като теб подценяват нещата. И това, което казвам, всъщност си е само моето мнение, моя опит, грешките, които наблюдавам на ежедневна база, грешките, които наблюдаваме с екипа и не искам по никакъв начин да ангажирам някой от вас или да налагам своето мнение. Тези формати се правят с цел да покажат как ние правим нещата, а не как вие трябва да ги правите. Всъщност, всеки може да си работи по неговите модели, всеки може да си чупи нещата, всеки може да си бърка в джоба много дълбоко, за да си покрива грешките. И има два начина всъщност да учиме грешки. Единия е от грешките на другите и това е
това е възможно най-лесния начин, но ние си казваме, това не мога да ми се случи на мене, тия неща, които ги виждам, че той ги направи, аз никога няма ги направя. А втория начин, по който може да учиме, е като си плащаме за грешките. Това е бавен и скъп начин. Доста често, така че движи се по логиката, която имаш, и се надявам никога да не ти се наложи да се върне колата с оплакване за течен антифриз, да си помислиш, че водната помпа се разтекла и така нататък, да отвориш и все пак да видиш, че от шпилката излиза антифриз, развивайки, да развиеш и част на самата глава. Тогава не искам да те виждам, не искам да знам какво точно ти се случва и как сменяш глава. Защото много хора се опитваха да ремонтират, да поправят щетите и така нататък. Истината е, че няма как да стане, няма как да се поправят щети, които са измислени да бъдат там. Така. Иван казва, половината кола се разглобява за ангренаж от моделите след около 90-та година насам. Визирам Audi. Раздвижни колела на ангренажен ремък системи има пак от тогава. Разбира се, винаги си има въпроса, че те стават по-сложни и нещата като капани за механици са нещата, които са модерни в новото време. В днешното време и супер много хора наблюдавам, че не могат да се адаптират. Супер много хора си работят по старите модели, супер много хора се прецакват, супер много хора си мислят, добре бе, що не върва напред. Истината е, че не се върви напред именно за това нещо, защото много хора работят по старите модели, много хора не апдейтват и се опитват да си налагат тяхното мнение, опитват се да работят през егото, което реално погледнато няма как да стане. Няма как да знаем всичко, няма как да сме правили всичко, няма как да сме този извор на идеи, кое как да се направи. Супер много хора се опитват да са те хората, които са измислили нещата в екипа, да са те хората, които дават решения винаги и така нататък. Истината е, че това няма как да стане. Преди имах изключително огромен проблем с това нещо и за мен беше изключително предизвикателство да кажа не знам. Не знам как се прави, не знам как какво решение да дам. Всички очакват по принцип някакви решения от мен и така нататък. Напоследък все повече казвам не знам. И това нещо освобождава. Така че доста често е хубаво просто да кажете не знам. Ще проуча, ще видя как следят нещата, ще науча някакви неща, ще науча нови умения, а отколкото да си мислите, ами всъщност аз всичко знам, ще го направя, аз съм правил, аз така, аз унака, тя резбата не е достатъчно дълбока, не стига до там, аз си стегна на такова, аз си стегна на такова и после белята е на лице. Така че, така, Павел, затова ти казвам, че накрая има ръб. Да, затова накрая има ръб, защото резбата свършва и всъщност ръба е нещо, което предсаква нещата. Така, Ивайло казва, избегнат ли е проблема с злобления 600 грам на масената помпа като при B7 чрез този ремък? Избегнат е проблема чрез този ремък, но е създаден друг проблем, така че не знам кое е по-доброто решение. Така, всеки иска да кара нов автомобил, но не всеки може да си го позволи, казва Геннадий. Истината е тази. Много хората, които могат да си го позволят, са и хората, които трябва да се грижат за това автомобила, всъщност да се поддържа по най-добрия начин, неговата стойност да се пази във времето и така нататък. Така, Александър казва, по-добре е да казваш не знам и да питаш, отколкото да се правиш на много голям майстор и да плащаш собствения си джоб. Напълно съм съгласен с тебе, Алекс. Много често плащаме. Така че, кажете не знам, примирете се с нещата, научете нещо ново,
и платете цената на незнанието с това да научите, а не с това да си платите от джоба да бръкнете и това нещо да струва горчив и скъп спомен после за вас и за вашия клиент. Така, Божидар пък казва, ръба го взимат с шмиргила малко. Взимат го, да, но доста често не помага. Така че не се правете на изобретатели, не се правете на инженери. Действайте по нещата, 15 минути на шпилките и нещата са ясни. Не е нужно да включваме шмиргила, да мислиме всички тези варианти и така нататък. Пазете се, скоро ще има второ включване с това как се реди ремъка, къде са повратните точки, какво може да прецакаме и как точно трябва да се получат нещата. Усмихвайте се и до по-късно!